на можещия цел, на гордия утеха, на плахия мечта, на властника боязън, на роба доброта. Любов е да раздаваш душата си, без жал, и мигом да забравиш кому какво си дал. Не остарява любов в телата ни топли и слеци. Ах, неуверена нежност още в очите ми свети. И подозрително блясват шпаги от минали страсти. Звен нерешителна битка за невъзможното щастие. Не остарява любов толкова страшна и дълга. Опроверганото време ляга унило край Хелбок. Нека се тъй да гризеш на надеждата острия зала. Късно е вече да спреш, рано е да се прощаваш. Не остарява любов, моля те, не остарява. Кой те гримира така в тази изтъркана роля? Кой в този глупав костюм така те обляка? Всичко е само игра, всичко е само спектакъл. Не остарява любов, ето, завесата пада, кратък поклон и тръгни, гола, нахала и млада. Не остарява любов, моля те, не остарява. Ако понякога ти дотежи, чужди обиди и чужди лъжи, ти не самолюбвай, ти не тъжи, тихо и просто на ум си кажи. Светът е хубав, светът е чудесен, светът има нужда от моята песен. Нищо, че някой глупа. Днеска по пътя подлага ти крак. Хей, и се песен го ти накажи. Тихо и просто на ум ни кажи. Светът е хубав, светът е чудесен, светът има нужда от моята песен. Своята радост на другия скажи, своята рана сам привържи. Твоята песен с друг те сближи, тихо и просто на ум си кажи. Светът е хубав, светът е чудесен, светът има нужда от твоята песен. Щом не можеш да бъдеш на Хелмбор висок, ти бъди дребен храст, но бъди най-прекрасният храст, край водоскок, и на бора не дей се сърди. Щом не можеш да бъдеш и храст, ти трева покрай пътя стани мълчешката. Вместо щука бъди малък клен, но това да е кленът, мечта на реката. Няма как да сме все капитани, моряци да станем, пак нужни сме значи. Просто всеки си има задача. Щом ни си Петя царски, пътека стани. Щом ни си слънци, бъди пак звезда. Просто своя собствена цел постигни и така ще оставяш следа. Нашият празник има свои почитатели не само сред българските ни колеги. Своето участие заявяват дори и
бъдещите студенти на нашия университет. Обещаващият рапър, както сами ще се убедите, Ешко 97, обещава да върви само нагоре. Аплодисменти за него! Казвам за това мечтая, те му се изсмяха, от нему време да осъзнае, че нищо не разбраха. Беше себе си, за това беше различен. Мечтите му не включваха оценки отличен. Отличен опит, знак мой, не да ме питаш. Баща ми казваше, свърни слушалките, върни да е. Или те хванах ставах, продължавах, залитах и се питах за бъдещето с тревога. Не мога да спра мелодията в главата си за Бога. Музиката ми е дрога, единствената светеща звезда в нощта. Моите две звезди бяха футбола и тя. Зарязах я заради футбола, зарязах най-красивото цвете. И къде са ти звездите сега? Угаснаха, изгубих ги двете. Един ми вика, брат, не се отказвай, ще успееш, още малък си. Друг ми вика, как смееш да опитваш, жалък си. Обичам се добре, защото шанси от цялата си. Опитай да ме обисиш, нещастни казвам в пламъци. Искаш ли ми времето? Бебе, давах ти го цялото. Целта ми беше да вляза в ума и, а не в тялото. Тъмно е около мен, на погледът ви в небесния простор. Изтигам да тук нататък запада. Иначе бележника, майка ми ме пита бясна. Разбираме ситуацията, просто не е ясна. Оценките не ми правят да били умни. Опитвам се да бъда тихо, чувствата са шумни. Начинът да ги излея, най-накрая разбрах. Направих се се напреднеста и всичко го признах. Признах, че смених 4 училища и навсякъде видях се и същите двулични лица. Мислиш си, че знаеш, но не знаеш нищо. В крайните квартали мислиш ли си, че е нищо? Честит празник на всички студенти, благодаря на всички присъстващи. Здраве и щастие и само нагоре. Благодаря. Аплодисменти на Ешко 97. Досещате се откъде са следващите участници, нали? Да, Алекс и Даниил Химонас от Гърция и София от Кипър. Нека да видим с какво ще ни изненадат. Днес ще ви представим поемата Мир, която е написана от известния гръцки поет Янис Рицос. Неговият труд е преведен на повече от 40 езика. Поемата Мир е написана през 1953 година. Посвещаваме тази поема на всички хора, които ежедневно се борят за правото на живот, свобода и мир. The poem we are going to narrate is called Peace. It is written by the famous Greek poet Yannis Ritsos. His work has been translated into over 40 different languages. It has been written in 1953. We would like to dedicate this poem to all people of the world who are fighting for the rights of life, freedom and peace. Το όνειρο του παιδιού είναι ειρήνη. Το όνειρο της μάνας είναι ειρήνη. Τα λόγια της αγάπης κάτω από τα δέντρα είναι ειρήνη. Мечтата на детето е мира. Мечтата на майката е мира. Думите на любовта под дърветата са за мира. Ειρήνη είναι ένα ποτήρι ζεστό γάλα και ένα βιβλίο μπροστά στο παιδί που ξυπνάει. Τότε που τα στάχια γέρνουν τον αστάλο λέγοντας το φως είναι ειρήνη. Мирът е една чаша топло мляко и една книга пред детето, което се събужда. Тогава
когато пласовете на пшеницата провисват едно към друго, казвайки: светлина, светлина, това е мирът. Τότε που μέρα που πέρασε, δεν είναι μια μέρα που χάθηκε. Μα είναι η ρίζα που ανεβάζει τα φύλλα της χαράς μέσα στο βράδυ. Και είναι μια κερδισμένη μέρα και ένας δίκαιος ύπνος. Είναι η ειρήνη. Тогава, когато денят, който мина, не е ден изгубен, а е коренът, който изкачва листата на щастието през нощта, и един спечелен ден, и един справедлив сън. Това е мирът. Η ειρήνη είναι τα σφιγμένα χέρια των ανθρώπων. Είναι το ζεστό ψωμί στο τραπέζι του κόσμου. Είναι το χαμόγελο της μάνας. Τίποτα άλλο δεν είναι ειρήνη. Και τα λέτρια που χαράζουν βαθιές αυλακές σε όλη τη γη, ένα όνομα μονάχα γράφουν. Ειρήνη. Τίποτα άλλο. Ειρήνη. Мирът е стиснатите ръце на хората, топлият хляб върху масата ни, усмивката на майката. Всичко това е мирът. И дълбоките брезди, които оставя радото, само една дума пишат: мир, нищо друго. Мир. Αδέλφια, μες στην ειρήνη διάπλατα ανασένει όλος ο κόσμος, με όλα τα όνειρά μας. Δώστε τα χέρια, αδέρφια μου, αυτό είναι η ειρήνη. Братя, когато има мир, свободно диша целия свят. Дайте си ръце, братя мои, това е мирът. Тази година подготовителен курс се обучават 3 наши колеги от Индия. Слушали сме за техните традиции, гледали сме техните пишни танци, но никога на живо. Сега ще имаме тази възможност. Осман Гани е подготвил презентация за индийска сватба, а след това Гурвиндър и Парвиндър ще ви покажат танц Бангла. Здравейте, аз съм Осман и съм от Индия. Сега съм в подготвителен курс по български език и аз приготвих един слайд за индийска сватба.
खुदा जाने